Имало едно време една котка. За котката не знам, но имало едно време един цар и една царица. Царят управлявал мъдро, а милостта на царицата нямала граници. Родила им се дъщеря. Разбира се, че била красива, и умна, и добра. Свирала на няколко инструмента, пеела, рисувала, скачала с бънджи, обяздвала слонове, танцувала с вълци. Готвила. Или поне най-малкото можела да прави сандвичи. Феите кръстници били разочаровани, че принцесата си има всичко и всъщност май нямало нужда от тях. Ядосани напуснали двореца. Някои от тях в бързината оставили котките си. От тогава котките живеят на земята. Само една от феите, най-старата, не лишила принцесата от дар. Оставила в люлката й един медальон във формата на роза. И заръчала винаги да го носи. После залюляла люлката и казала: залюляла люлката и казала:
Нуждае се от малко почивка. Добре си поиграхме с момчетата. Може някой път пак да опитаме. Да, верно. Тя какво прави тук? Лети и... Какво ли не, да видим. Мога да направя от всичко, до което се докосна злато. Мога да открия 12-та планета, да преодолявам 4-тото измерение. Или пък да ви превърна в тикви. Но това е останало от стария модел. Да видим, това май е малко по-трудно, но все пак ще опитам. Дано не ми отнеме много време, че съм сложила ядене на печката.